Питат ме как съм създал методите за Вселенския закон на привличането. И с това видео накратко ще обясня. Моят живот така се разви, че имах много сериозни житейски проблеми, при решаването на които трябваше да разчитам на себе си, да намеря вътрешната сила, вътрешната опора, мотивация и нагласа, с която да се справя с тия проблеми. И така се наложи и стигнах до създаването на различни методи, с които да го постигна. Освен това, в ранна детска възраст забелязах, че понякога, когато имам лошо предчувствие, това, за което имам лошо предчувствие, се сбъдва на практика. И обратното, когато искам нещо хубаво да се случи и имам усещането, интуицията, че това ще стане, то се случваше. И така с времето се научих така да конфигурирам своите мисли, че несъзнателно да успявам да приложа всъщност закона на привличането, без да съм съзнавал, че го правя към този момент, защото успявах да постигам целите си. И с течение на годините усъвършенствах тези методи и така се стигна до създаването на сайта programluck.com, с който бих могъл, който иска, да му помогна, както се казва, да вземе живота си в ръце и да води един пълноценен и щастлив живот. Освен това се научих да прогонвам лошите мисли и то качествено да ги прогонвам, да ги неутрализирам напълно. Това от една страна е необходимо, защото по този начин имаш възможност да се радваш на живота. Иначе просто няма да се чувства добре човек. А от друга страна, ако тези мисли са с необходимата сила и постоянство, съгласно закона на привличането, тези лоши мисли могат да се материализират, т.е. тези нещастия, които са предмет на лошите мисли, може да ви сполетят. И ако човек няма душевен мир, всъщност трудно може да успее да настрои съзнанието и подсъзнанието така, че да може да направи така, че закона на привличането да работи по начин такъв, че да му се сбъдне желанието. Не знам дали си давате сметка колко е добре да имате контрол над събитията в живота ви и когато сте в трудни моменти, да имате едно знание, едно познание, до което да може да се докоснете и да се справите с тези трудни моменти, именно чрез силата на своите мисли. Това ви кара да се чувствате сериозни хора, уверени в себе си, целеустремени и готови да се справят с всеки проблем.